Добре дошли в онлайн училището на сайта Дечко.бг. Аз съм Светлана Картунова и съм логопед, а темата днеска ще бъде как играта пробужда проговарянето при децата. Тази тема ще ви запознае с това какво е проговаряне, кога го очакваме, как се случва, какво става и кои са процесите свързани с това, кои механизми помагат и има ли обстоятелства, които биха могли да го затруднят. Освен това, каква е ролята на играта за появата на говора и как може да я използваме по най-добрия начин. Да разгледаме първо какво е играта за децата и как тя възниква, на какво се дължи, как въобще се развива тази дейност. При бебетата тя е свързана с първите сетивни сигнали, които те обработват. Това е тактилната стимулация, докосването до кожата, прегръдката, зрителния контакт, усещанията от собственото тяло, майчиният глас, елементарната манипулация с играчки, като например това да се достигне до някакъв предмет, посягането към предмета, посягането към човешкото лице, към мама, усещането на другите и усещанията от себе си. Полека-лека тези първични и така още незрели умения започват да се превръщат в по-смели и по-диференцирани двигателни актове. Затова първоначалното учене на детето е свързано с неговото движение и първата игра, която то започва да реализира, освен гледайки и слушайки, е с усещайки и търсейки движението. Самото проговаряне е появата на целенасочени срички или само звукове, думички, които се използва, за да може то да назове предмет, действие или някакво явление около себе си. И самото проговаряне е критерий, който се използва в психологическата и логопедична диагностика. Самото проговаряне не е нещо, което се случва така за 5 минути. Това е един процес. Той е в тясна връзка с психомоторното развитие. И затова е важно да се следи цялостното развитие на детето и неговите психични процеси, които вече могат да се наблюдават и при детската консултация, и при специализирана консултация с психолог. Обикновено родителите така имат информация за това какво трябва да се случва с тяхното дете и го очакват. Възрастта, в която всички очакваме децата да проговарят, е около годинка. Някои така наречени ранни говорители започват да произнасят и да назовават предмети около себе си и преди годинката, но обикновено най-често това става на възраст година, година, един, два месеца до година и половина, когато вече се очаква детето да може така да има произнесена една, две до 10 по-ясни думички или със сигурност обозначаващи нещо около него. За проговаряне говорим, когато детето се опитва наистина да предава някакво послание чрез тези срички и думички и когато има комуникация, когато това проговаряне се използва за да общува и за да назовава предмети, явления, хора около себе си. Самите процеси, които са свързани с проговарянето, действат още преди то да се случи. Затова е така важно да се следи цялостното развитие на детето от самото му раждане. Възрастта около годинката и малко след годинката се свързва и с други постижения. Обикновено тогава се случва прохождането, обикновено тогава очакваме детето вече да може да обработва и по-твърди храни, да се опитва да се храни самостоятелно, имаме предвид да може да поднася храна до устата си и да се опитва да ползва лъжица, което понякога създава така интересни цветни картини във вашата къща. Но свързаното с проговаряне игра може да бъде да минава и през храненето. Обикновено обаче ни очакваме това да се случва с някакви играчки, с някакви предмети.
самата комуникация, свързана с играта, може да минава и през, и през предметите, и през играчките, но всъщност първата игра, която се осъществява, това е на криеница, когато се криеме зад някакъв предмет или зад ръцете си и казваме «дзак» и търсиме реакцията на детето, то се смее, след което ни гледа в очакване да го повториме, за да изпита същата изненада и по този начин всъщност се получава играта. Самите звуци, които се издават, следствие на удоволствието, което получава, детето също така изпитва желание да ги повтори и да ги имитира или с глас, с смях ни провокира, ни подканя да направим играта пак и пак. И по този начин то получава разбирането за една взаимност, получава разбирането за размяна на послания и започва да се чувства и самото то разбрано. Сега през първите месеци играта с звуковете, които се получава, е свързана с умения и сръчности на езика, на бузите, на целия комплекс на лице и израза, като по този начин детето започва да натрупва опит, освен от собствените си звуци, и от звуците на околната среда. През тези първи месеци, да кажем първата годинка най-общо, детето започва да разпознава човешкия глас като един приоритетен стимул и всъщност това определя то да се опитва да го имитира като първостепенен стимул. Затова всъщност очакваме през този период то да започне да се опитва да имитира нашата мимика, да имитира определени звуци, да имитира най-често употребяваните думи, като в началото това е под формата на срички, последствие започват да се оформят и думички. Разбира се, има някои деца, които направо се опитват и много успешно казват първите си думички като цяла дума, но ние специалистите следиме за първите и ранните признаци, каквито са, например, двойните срички, около 6-я месец, дори още по-рано, изследването на собствения глас между 4-я и 5-я месец, понякога реакциите на стряскане от собствения плач, които са още по-рано. И всъщност имитацията на тези звуци от родителите е един от най-силните стимули детето да иска да ги повтаря и да разпознава всъщност човешкото звучение около себе си. Отговора на майката, на таткото и на всички около детето създават у него усещане, че неговите звуци са зачитани и че те значат нещо за другите. Това е всъщност един от силните стимули то да иска да ги употребява и занапред. Да, разбира се, отначало това може да бъде плач, може да бъде леко писукане, може да бъде закачка с имитация на кашляне или най-различни други номера като бръмчене на устни. Впоследствие обаче тези стимули се натрупват и започват да бъдат така наричана игра. Хайде да играем на криеница, хайде да бръмчиме с устните, хайде да играем с ръчичките. По този начин детето вече започва да разбира, че вниманието му се насочва към нещо познато, което е наричано с някакво име. Едни от така първите игри, които детето си създава, е свързано с приятните дейности, като например преобуването на памперса, къпането, на което казвам обикновено чипа-чип, или фър, подхвърлянето, така повдигането във въздуха. И детето полека-лека научава, че тези приятни емоции, свързани с тези изживявания, ние ги наричаме с някакви прости думи или с някакво звуково обозначение. Всеки път, когато правиме фър, нали, то започва да разбира, че това е, което се очаква и понякога само с жест или с поглед, но понякога и с имитация на интонацията на това фър, то може да си го поиска, да поиска тази игра. Разбира се, всичко това не е без значение, не са просто някакви игри.
Това помага на детето да опознае другите и най-вече да опознае себе си. Опознавайки себе си, детето, освен че пипа различни части от тялото си, опитва се да си лапне крачетата, прави на различни звуци с устата, това всичко започва да формира в него така наречената схема на тялото и полека-лека то започва по-ясно да разбира къде е устата, за какво служи тази уста и че освен за хранене, тя може да се използва и за други неща. И така, имитациите, които то получава като стимул, са звуците около него, понякога песничките, понякога наричаната игра, а понякога най-различни явления, като шумове от различни предмети, сушоар, прахосмукачка, миксер, тряскане на врата, звънеца, звъна на телефон. Ако се замислиме, всъщност нашите домове така са доста шумни и децата започват да обръщат все повече и повече внимание на тези звуци, които, разбира се, понякога може и да са плашещи за някои деца. Активното търсене на игра е свързано с това играта да е позната. Децата обикновено търсят нещо, което им е доставило удоволствие и всъщност удоволствието е един от начините те да поискат пак това да се случи. Полека-лека те искат все повече и повече и така започват да задържат вниманието си по-дълго в различните игри. Това полека-лека започва да дава структура на тези игри. По време на игрите детето започва да проследява, започва да запомня любимите моменти и започва да подсказва какво очаква да се случи, що знае какво ще се случи. Най-лесно това се получава в песничките с някаква драматизация, когато се разглеждат различни книжки и се чака някакъв любим момент. Разбира се, в ранните етапи, около годинка, това са броилките, когато има някакъв весел ефект на края, като миеме лъжички, миеме панички, а пък мръсната вода ще изхвърлим, ей така, и с едно силно повдигане на ръцете и с емоцията, която излъчваме, детето получава един много силен момент на удоволствие и чака точно този момент. Подобни игри са Бабо дай огънче, пържолките, онче-бонче и други такива. И всъщност важният момент от тези броилки е така наречената мерена реч, те са римушки, което всъщност създава една много хубава ритмика, една мелодия, което въздейства на слуховото възприятие на детето и то започва да хваща и да се опитва да имитира ритъма на нашата реч. Около годинката всъщност самото изправяне, самото прохождане дава много силен тласък на проговарянето, защото детето вече започва да получава достъп до много по-голяма територия. По това време ние казваме, че се развива лепетната реч малко преди годинката и вече така наречното проговаряне около годинката. По това време детето може да стигне до огледалото и да започне да играе със своя образ. Опитва се да казва мама, тата, баба. Започва да нарича различни ефекти от игрите, като бум, когато падне топката или когато удря по барабана. Започва да имитира кашлянето на тати или на баба, кихане, мръщането на лицето, най-различни такива комични емоции, които се опитва да пресъздаде и с които се опитва да ни заиграе. Също така много по-бързо вече започва да се обръща на името си и в този период научава различни жестове, като чао, целувка, посочване на различни предмети, като например къде е лампата. Към тези жестове полека-лека започва да се оформят и различните думички, които съпровождат тази изразителност. Като по този начин, когато е в така наречена интеракция и детето очаква другия да му отговори, започва да се оформя всъщност и диалогът или от друга страна, когато това е свързано с някаква игра, разбирането за причина и следствие. Когато аз направя така, ще получа един кой си отговор или когато плача, очаквам да дадат при мен, когато се усмихнат, да ми се усмихнат, когато кажа фър, да ме повдигнат или да започнат играта с мен. Това е разбирането и искането, предаването на послание, което много силно определя, че тези думи вече са значими.
След първата годинка и преди втората, детето цели и много му харесва да привлича вниманието, да бъде център на вниманието. Обикновено тогава всички го заливат със своето одобрение, със своята радост и то получава много силни стимули това да продължава по-дълго време, чувства се значимо и тогава вече играта, освен с интересните играчки, може да се превърне в една много подходяща диалогова игра. В този период започва да се натрупват така, също така много думи, обогатява се речника и детето тогава ще може вече да запомня и да допълни част от стихче, да довърши част от песничка, от куплет, като това за него е така момент на удоволствие и момент на така говорна игра. Започва също така в този период по-добре да имитира действията и с това нещо си помага по-добре да имитира и самото произнасяне. Много е важно в този момент ние да привличаме зрителния контакт между нас и детето, за да може то да натрупва опит от движението на устата, от мимиките и по този начин този стимул започва да дава една по-ясна програма на самото говорене и на вниманието на това какво казвам и как звучи то, чувам ли се сам себе си и по какъв начин това изглежда в собствените ми уши. И така около втората годинка децата започват да самоусъвършенстват говора си, като натрупват все повече и повече речник и започват така да различават и да диференцират добре думи, които звучат близки една до друга и които могат да имат различни значения, които детето постепенно овладява. В този период също така се натрупва разбирането за да и не, разрешено и забранено, усещането за добро и зло, което всъщност се дава от родителите. Това нещо се... Така ние го наричаме възпитание, в психолозите го наричат определена на граници и детето в този период е длъжно да ни предизвиква, за да може ние да започнем да определяме какво му е позволено и какво не, като обикновено това в началото е свързано с неговата безопасност. Така то разбира всъщност, че има игри, които са подходящи за този момент, а други, които са подходящи за друг и че не всяка игра всъщност ние наричаме игра, въпреки че то се опитва да играе с най-различни неща, да изследва къщата, уредите. И тук вече някои игри ние ги забраняваме, защото са свързани с предмети и с дейности, които са неподходящи. Така една част от окръжението на детето започва да става колкото достъпна, така и недостъпна. И в периода между втората и третата година то започва все повече да ни предизвиква и да се опитва да достигне така наречената забранена територия. Затова е хубаво в тези моменти да му се предлагат игри, които да са по-забавни от така наречените забранени неща. Детето търси обикновено познатите игри, познатите играчки, като тогава, след втората годинка, ние очакваме вече да има сформирано изречение от две, от три думи, макар то да бъде аграматично. И така нареченото проговаряне, което вече се е случило, да бъде вече използвано за натрупване на повече не само говорен, но и развитието на езиковият опит. По това време започва да се оформя усещането за аз, кой съм аз, какво мога, дали на кого ще кажат браво, одобрението е особено важно и в този смисъл играта е добре да бъде успешна. По всякакъв начин ние се стараеме да създаваме усещането на детето, че игрите са успешни. По това време детето разбира, че всичко, което е негово, има и друг собственик и колкото игрите да са негови, така четката за коса на мама или лакът всъщност имат свой друг притежател и освен територията в къщи, то започва да определя малко повече
свои и чужди вещи, като неговите игри стават особено ценни, затова на детската площадка някои деца нямат проблем да споделят игрите си, но други имат така особено усещане да пазят своето и така нареченото усещане за собственост. По това време децата започват да синхронизират и силата на гласа си, интонацията си, да започва да става по-модулирана, както и да имитират и да пеят все по-вярно, да възпроизвеждат стихчета, като в този момент на езиковото развитие това е много значимо и е свързано с игри като нанизване на да се, построяване кула от рингове, сглобяване на различни пъзели. Тези игри имат определена последователност и изпълняването на тази последователност започва да дава всъщност и тази секвенция в езиковото развитие или в формирането на изреченията. Коя дума след коя следва? Около така наречената трета година децата започват да възприемат и някои от граматичните правила, които са по-бавно овладяеми и не са така в много пряка връзка с проговарянето, но са с пряка връзка с игрите. Затова, когато ние съветваме и така препоръчваме игри, в този възрастов диапазон препоръчваме игри с определени последователности, които да имат първо, второ, трето, за да може детето да ги следва и така развива едни умения, които ние наричаме мануален или говорен праксис. И говорен праксис, едното е свързано с движения, които детето може да подреди в играта, свързани с изпълняване от ръчичките, а другото свързано с подреждането на определени движения, които определят произносителната точност и все по-добрата артикулация с растежа. Какви игри са подходящи за децата този начин? Това са гнездяване на чашки, това са подреждане на мозайка, игра с шиене и нанизване на различни маниста, книжките с приказки, книжки с различна текстура, които детето да асоциира с усещанията и с картинката, като например гладка страница с която символизира и изобразява прозорец, или пък на другата страница сложена малко така козина, символизираща вълната на овцата, и по този начин се стимулират повече сетива, които детето те използва за формирането на понятия. В този период много така се задава въпроса подходящи ли са електронните устройства. Те са изключително притегателни и много лесни за използване от децата, но в много случаи спестяват точно този директен контакт с играчката, тактилния усет, усета за тежина, за характеристиките, дали е мека, твърда, как точно да се подреди в пространството. Затова дори моята лична препоръка е, ако може електронните устройства да се използват за игра след третата година. И когато вече детето със сигурност е натрупало повече опит с така истински дървени или платнени или пластмасови играчки, за да може да пренесе този опит като понятие и в една двоизмерна визуална среда. Какво най-вече поощрява общуването, емоциите, проговарянето и играта? Това е споделянето, това е емпатията, която ние имаме като отношение към децата. Това е партньорството, когато в една игра има редуване, смяна на ролите и изчакването на ред. Когато има взаимност, общуване. Когато в играта детето учи правила, когато може да внимава, когато има избор и може да избере между една или две игри, затова обикновено съветваме многото играчки да се приберат
и да може детето всъщност да ги търси, да избира една, да се играе с нея или пък две, да прави избор между тях и да се направи последователност. Хайде, първо ще играем на едната, после ще играем на другата, сега ги прибираме, за да извадим третата. Ето това е всъщност един пример за една времева секвенция, т.е. детето да може да подрежда във времето кога, какво ще прави и за това, че нещата могат да се първо, второ и трето и да може да отделим максимално време и внимание на всяка една игра. Хубаво е, когато предлагаме партньорство, ние да играем с играта на детето, да не се опитваме да вменяваме по-сложни неща, отколкото то може да постигне. И да даваме време детето, освен да изживее, да започне да експериментира с тази игра, да прояви творчество, да прояви въображение, дори да играе не по предназначение с нея, но да иска да я сподели с нас, да иска да се похвали с това, което е направило. И другото, което обикновено съветваме, е да се обърнат ролите. Ето аз сега правя така, ти го направи на мен. Като обърни само с бубалази или само с посочване, или аз построих кула, ти ще направиш като мен, аз искам да направя кула като твоята. Това са споделенията, това е размяната на контакта, който прави всъщност играта и общуването един незаменим стимул за детското развитие. Ще се радвам да отговоря на вашите въпроси. Желая на всички здраве и весело лято!